Здравейте, приятели! Сега ще направим един фокус. Сега, първо, махнете жокерите настрани. Второ, разбъркайте добре сега. Запомнете картата. Слагам я тук. Правя 3 купчинки и изберете в коя да е. Добре. Сега, тук е вашата карта, първата. Взимате я и я слагате по средата или някъде. Това ли е вашата карта? Благодаря ви. Пишете в коментари, ако искате да видите как се прави фокуса. Чао, чао!